Обмислях да направя влог как се подготвям за ДСД-то, но открих, че няма смисъл, защото не се подготвям достатъчно добре, за да е влог. Но, здравейте! Датата е 19 ноември, което значи, че има по-малко 24 часа до писмения изпит по немски, за който съм се готвила от 5 години насам. Дали мога да повярвам? Не осъзнавам реално какво се случва. Реално не осъзнавам, че аз имам изпит утре и от който не зависи живота ми, но зависи една голяма стъпка в бъдещето ми. Това дни вече втори ден не съм на училище, за да се подготвям. Подготвям силно казано. Реших, че днес ще съм една идея по-продуктивна и понеже вкъщи единственото, което правя е да цъкам на телефона. Отивам да правя СК в мола. Колко продуктивно звучи, не мога да кажа. И се надявам да свърша нещо. Ако трябва да съм честна, последните 2 дни не съм направила нищо, ама нищо продуктивно. И това почва да ме притеснява. Реално правила съм лезени, четения, правила съм хьорени в училище. Вчера направих 2 лезена вкъщи, направих едно СК преди 2 или 3 дни върху темата, която се смята, че може да се падне. Дали ще се падне, не мога да кажа. Но се смята и от германката, и от класната. Темата е за Rundfunk Beitrag. Представлява един данък за телевизията и радиото в Германия. И СК е писмената част, която включва един преразказ, тези Wiedergabe, 2 описания на графики, график Auswertung и един Erörterung, който е аргументативен текст по различна тема. Прави 10, аз съм направила 1. За останалите 9 просто си извадих аргументи, които бих дала, ако темата ми е нещо подобно. И от всякъде ми мързела, толкова много ме е налегнал, че направо не ми се вмекира. Дали ще ме скъсат, нямам представа, надявам се да не ме, но просто чувствам се супер неподготвена. Да, с Илия сме в Старбъкса и ще правим лезен. Ще си взема сега капучиното и ще учим. Коровче, мила, малко, щедро, малко ванилия. И да, пожелайте ни успех, късмет и така, Study Session приключи. Чувстваме ли се подготвени, кажи Елю? Не. Но важното е, че приключи. Утре, както се казва, каквото Сабе покаже. Който не знае, на изпит грозен и тъп не се ходи. Фенчели Плайнар, цвят Рири и липглос цвят Хибискус. И отиваме си купуваме черни химикали, някои хора речници. След изпита съм си казала, че ще се възнаградя за усилията през последните години, че не се възнаграждавам по принцип всеки месец за всичко. Готови за изпит, гримиране.
черешените ръка. Вероятната тема за преговаряне и за ръфите. Отиваме да ги убием и да вземем Т-200. Главата ме боли ужасно много. Беше доста тежко. За мен беше много изморително. Но интересното беше, че не бях притеснена, защото аз още не мога да се осъзная, че реално писмения ми изпит е минал. Реално това, за което 5 години съм се готвила, вече е свършило. Не бях притеснена, но беше трудно. Лезена четенето. Първата част беше много трудна. Много гадна. В смисъл, за мен беше много гадна. Втората, трета и четвърта бяха по-окей. Хьорена, слушането, трагедия. От всякъде трагедия. Имаше нещо за някакво момиче, което учила в Дубай, се занимавала с някакви птици, за някаква, която правила поредица риби, за някакви хора, кой как ходил на работа. И един буквално казва, преди ходих с градския транспорт, но сега вече не работя, а уча на училище, не ходя, защото съм онлайн, обаче скоро ще почна да ходя и ми се иска да съм с градския транспорт. Някакви такива неща супер забъркани. И темата за ескато беше трагична. И в момента, в който отворих и видях темата, и ще се застрелям. Имах надежда, че ще ми се падне стриминг гинсте, но уви, не се. И тази тема беше гадна. Няма да я казвам, защото не знам, не я помня. Чисто казвам, не я помня. Но каквото е това, надявам се, наистина съм го взела силно, се надявам. Сега съм си вкъщи. Ще се почина малко, защото, както казах, ако не помня дали казах, предполагам съм казала, много ме боли главата. И след това трябва да си довърша презентацията за устния dating shows sind toxisch und unrealistisch für junge Menschen. Трябва да си оправя текста, да сложа стихпункти повече и след това може да си пусна сериал. Или не, поверахме да заспя, но все пак. 21 ноември Incredible за дискотека. Аутфит. Ноември. Часът е почти 1. И аз станах преди 1 час. Пораженията след дока са нереални. Беше много готино. Но си изкарах много яко. Прибирах после другите и се оказа после, че другите са ги изгонили от дискотеката, защото някой се оплаква на сцената маса, че сме заемали много място и някакви такива неща. Цялостно си лежа по скреща. Сега си оправим презентацията за действието. И трябва да си оправя текста. Понеже животът ми не е много интересен, това, което мога да споделя е, че сега ми предстоят 2 излизанки. Но за сметка на това взех шапката, която ми е от Страсбург и за която имам много интересна история. То бях в Страсбург преди 2 години. Мерих тази шапка в един магазин за шапки от 1888 и 9. И това беше още първия ден. И понеже аз винаги си казвам, че някак си мога да намеря нещо по-добро, реших да не я взема. Така, нищо по-добро не намерих. Искам да ви кажа, че обиколих целия Страсбург, целия Колмар в търсене на същата шапка и не я намерих. И аз продължение на 4 дни мислех само единствено за тази шапка. И последния ден, понеже бях на посещение в Европарламента, цял ден на визита с групата, и последния ден, точно след посещението, ние сме били 8 часа, там сме говорили по някакви политически теми, така. И аз бягам, буквално бягам, аз не бягам, много мразя бягам, аз бягам от
от Европарламента до магазина за шапки, който се намира, който е ходил до катедралата в Страсбург. Това са близо 15-20 минути пеш. Аз ги бягам в преследване на магазина да не затвори и най-сетне я купя тази шапка. Да спомена само, че единия ден, когато вече се реших, че искам да си я купя, се прибирам вечерта и звъня в 10 часа в 10 часа нема, в 8 да е било, на господина. И му казвам: господине, моля ви, елате с мен до магазина за шапки. Магазина за шапки е на 10 минути от нашия хотел. Съответно човека се облича. Идва, тръгва, ние вървим двамата към магазина за шапки, за тази шапка. И отиваме в магазина затворен. На мен ми иде да се гръмна. Обаче, и почвам да се извинявам на господине, много съжалявам, така, нали, че разходих за нищо. И в един момент той камбаната на катедралата почва да бие и той вади камерата. В продължение на 10 минути човека снимаше камбанарията. И като се тръгвахме, аз викам, нали, пак много съжалявам. И той каза: не, аз ти благодаря, защото исках да снимам тази камбанария с дни и накрая успях заради тебе. Как съм се почувствала, не мога да ви кажа, много странно беше, но тази шапка не я забравих. И аз бягах и стигнах до магазина, точно преди да затвори и казвам: чакайте, wait, please, I want to buy this. Hi. И се оказа, че продавачката ме е запомнила и само ме видя и така: това е твоята шапка, да, това беше твоята шапка, ти просто ти направо тази душа на тази шапка. И аз съм като: благодаря ви. Хора, тази шапка не съм я свалила. Обожаваме. Само като той е зимата, това е първото нещо, което прави. Шапката. Просто това е един от най-големите ми спомени, така че ако съмнявате да си купите нещо от някъде и много го искате, купете си. Защото се остава несмъртен спомен. Естествено, зависи какво е. За мен това е един уникален спомен и една уникална история. Кратко включване за камерата. Денят е 24 ноември. А аз сега започвам да си уча текста за презентацията, която предадох преди 2 дни. Не знам дали класната ми е одобрила, не знам дали е добре, силно се надявам да е добре. И сега трябва да прегледам този текст, който до сега четох и осъзнах, че не мога да запомня на Исус. Трябва да го редактирам по възможно най-простия начин, за да мога да не се объркам и реално да запомня за какво става въпрос. Подготовка с ДЗ-то върви трагично. Не съм се стигнала много за устната част, а трябва, защото е след седмица и 2 дни, 9 дни. Обратното броене започва, а аз давам си максимум 4 дни да го науча на Исус, за да мога през другите 5, има и от другата страна, за да мога през другите 5 реално само да го повтарям като папагал и като изляза да го знам като песен. Пожелайте ми късмет да съм взела. 28 ноември, 5 дни до устния. Подготовката тече ли? Не тече, изобщо даже. Но това няма абсолютно никакво значение, защото психически почти съм се настроила. Или поне трябва да се настроя. 2 декември утре в 12 ми е устния изпит и честно казано съм спала много. Ужасно съм изморена. Ужасно много ми се спи, но мозъка ми не иска да се спи. И в момента правя поредния кластер, който е Райхтум, богатство. Направих от вчера, правила съм облекло, гентехник, неща като буклук, професионален спорт и изобщо искам вече да се разплача. Днес бяха първата част от класа и през целия ден ги чакахме буквално на диваните пред стаята
и беше супер нервиращо, супер стресиращо. Аз през цялото време бях супер изнервена, макар че дори не беше моя ден за изпита. Имам чувство, че нещо ме задушава и смятам да имам още 3 или 4 пластера да направя и да приключа. Да си повторя презентацията още 1-2 пъти. И каквото Саба покаже, честно казано, забравих, не иска да снимам от притеснения. Но утре сутринта ще стана, ще се закусвам, ще се гримирам. То имам чувство, че вътрешно ще се пръсна. Много съм напрегната. И просто искам утре тези изпит дневници да завърша щастливо. Много се надявам утре ми се падне темата футбол. Ще съм ужасно щастлива. Или темата професионален спорт, но нека е футбол. И стискайте ми палца, надявам се да го взема. 3 декември. Часът е 9:20. Аз не съм спала цяла вечер. Мозъка ми не спираше да работи. Мозъка ми цяла вечер само си мислеше за изпита. Цяла вечер. И цялостно не съм спала точно 1-2 часа. Пълноценна съм. Изморена съм. Спи ми се. Тъкно закусвах. И сега се гримирам, защото по принцип изпит не се ходи грозен тук. Няма как. Аутфита съм го изправила вече. Черен панталон, ризата на училището и черни ботици, да е супер класно, че съм в униформа. Пък и честно казвам, нямам против да я нося. Просто не искам да се излагам. Искам наистина да се справя и да се стрували всички години, в които съм била в гимназия. И да мога най-сетне да си взема този изпит и да ми падне камък от сърцето, от душата и защо да мога да се фокусирам върху другите си цели. Заради изпита не мога да мисля нищо друго, често казвам, нищо друго. И съм подготвена. И ще се справя. Просто съм леко притеснена. Лекичко. Надявам се да мине много добре и до вечера просто да празнувам, да се чувствам и да знам, че като излязат резултатите поне устно съм го взела. Писмения няма да разбера следващите 4 месеца, със сигурност, защото резултатите официални писмения са от март, което сега е декември, което значи, че поне 4 месеца ще си почакаме. Докато разберем, дали най-сетне сме я свикали тази немска диплома или просто 5 години стрес случи на вятъра. Но това няма значение. Готова за изпита, униформата, черното. Да се кажа, ладно, татко ще ме кара за щастие, защото аз не мисля, че имам силата да карам в този момент. Притеснена ли съм? Да, много. Сърцето ми ще се пръсне, душата ми ще се пръсне. Просто нямам търпение да свършва. Наистина нямам търпение да мине и да знам, че е минало. Искам просто да се представя добре. Искам просто да си го взема направо. Не знам. Никога не съм била толкова нервна за изпит. Хора, изпита ми приключи. Не ме гледайте, че съм усмихната. Темата ми беше тия Халтунг, което е животновъдство. Беше ужасно. Като излязах от стаята с темата, просто ми идеше да се гръмна. Бях супер
направо не знаех какво се случва, само правя знак, дори викам направо край. Да, направо. Да, падна ми се тия Хартунг. И честно казано, не знам как си измудрих тези аспекти, в смисъл тези аргументи. Аспектите половината не ги разбрах. Разбрах два. Социални мрежи и традиции. Съответно ги използвах, просто си казах, дори да не мога, просто тогава не ми дойде нищо. Си викам, не, просто почвам да пиша, ще ги измисля. И ги измисля и давах някакви примери с TikTok канали, измислях си някакви фалшиви трендове, просто за да мога да се аргументирам. За традиции останах много доволна, защото дадох пример с коридите в Испания. Последният ми аспект беше с тормоза върху животните, изтребването на животните. И там дадох пример с някакви статистики. Съответно, когато влязох, да ви кажа, аз само излязох от стаята и се хвана за главата, докато вървях. И всичките ми съучени се ме гледаха и аз като направя супер потресна от темата. И те ми викат, айде, аз си викам, обичам ви. И влязох, съответно, буквално думите излязоха от ума ми, бях супер нервна. Те бяха много мили, така, комисията усмихнати, казват спокойно, нали, не се притеснявай и всякакви неща. Съответно, почвам аз да говоря, те ме гледат, записват, аз през това време съм запила носа в листа и идват въпросите. Мале, класната ме лоби с въпроси. Смяташ ли, че трябва тогава всички хора станат вегетарианци? И аз съм като, да. Буквално. Дори се сме. Да, и викам, те трябва да ядат соя, зеленчуци, нали ще се набавят там полезни вещества и тя ми гледа така, а тя е вегетарианка. И викам, това беше много трудно, нали? Няма вид как ще се набави достатъчно такива вещества с другите хора. Аз викам, тогава, нека се направят правила за това човек да яде месо 2 пъти в седмицата. Аз си го измислям. Аз съм няма пържала. Как се яде? 2 пъти в седмицата и тя вика, това. Пък как ще стане? И аз викам, представете си в понеделник отивате в супермаркета и си вземате 2 прасета или 2 пилета. И тя ме гледа и вика, как 2 прасета или 2 пилета? И аз викам, за цялото семейство. И тя вика, 2 килограма ли имаш преди? Аз викам, да, 2 килограма. Хора думат килограм просто, а то е кило. И слез ми от дома, всички думи ми излязоха от главата. И говоря, използвам едни 50 думи, защото не мога да сетя за нищо друго. Питаме, трябва да бъдат забранени зоологическите градини. Аз си казвам, че нали, ако не са забранени, то трябва да стрикно да ги следваме, в смисъл стрикно да ги проверяваме. И тя вика ми, нали, дали всичко е наред, тя вика, какво значи всичко е наред? Аз обяснявам, че всичко е наред, значи, нали, дали животните не ги прехранват или не ги оставят недохранени, дали са болни, дали не ги тормозят. Питам, дали имам домашен любимец. И аз викам, да, имам зайче. Вместо да кажа зайче, казах някаква измислена дума. И тя ме погледна така и вика, хазе, майсто. И аз, хазе, зайче. И тя вика, това не се ли води като тормоз на животните? Аз викам, да, с това го дадох на баба ми на село да го гледа, защото там има храна и има място. Тя ми пита, кучетата и котките, нали? Аз казвам, те са точно за дома, те са, нали, кучетата може да ги вземеш с една разходка, пък котките, нали, нямат нужда от тези неща, така че те се подходящи за дома. Дори не помня германеца вече какво ме пита, просто главата ми тотално е блокирала. Аз само излязох от стаята, сети спита и погледна на другите и викам, хора, нищо не помня. В смисъл, като някаква мъгла. Презентацията се изпях. Гледахме с голям интерес, между другото. Гледахме, нали, така усмихнато тук имаха се, но не си им беше интересно и предполагам им беше интересно, защото темата ми е нещо, което не са виждали преди, съответно е нещо, което не са чували и предполагам за това им грабнало, нали, отколкото после ме питаха много въпроси. Питаха за това как влияе на младите, защо в България се гледат. Аз обяснявам, че в България се гледа, защото хората имат товарено ежедневие и дновите искат така да се отърват, като гледат драмата по телевизията и после правят разговори. Питаха как се отразява на хората, аз казвам, нали, за диетите, Шанхайц идеале, нали, стандартите за красота. Повтарям презентацията, повтарям колко са токсични и нереалистични. Дадох пример с
едно шоу, което е за хора с аутизъм, които намират партньори. И аз си казах, тя пъти няма ли лоши страни. Аз казвам, не, има добри страни, защото хората могат да намерят някой, който ги разбира с родна душа, същата съдба и реално да имат любов. И като цяло беше забавно. Те през цялото време се смееха, бяха супер усмихнати, но наистина се смееха, не само някаква ще усмивка. И имам чувството, че им беше много забавно с мен. Аз им изнесох един огромен цирк. Но в същото време се надявам съм се представила добре и мисля, че презентацията им беше интересна. Така че силно се надявам, стискайте ми палци, да съм го взела. И труда ми да не е отишъл на вятъра. Просто искам само да кажа, че един камък ми е паднал от сърцето. Дойде ми пратна от Rify. А сега ще я направя унбоксинг. Напратката ми от Rify. Една много готина картичка. Thank you so much for your order. We hope you love it. The Rify team. Тук има за основата. Купих един комплект за пухтини. Основата за грим, която е Blurring Primer, Blur Liner. Цвят Mauve, не знам как се чете. Аз много харесвам Rify, винаги съм искала да купя нещо от тях. И сега, когато ми се отдаде възможност, съм много интересна. И мисля, че това за момента. Outfit check. Грима. Хора, да ви се похваля, взех си C1. Взех си изпита C1 на писмения, C1 на писането, на слушането, на четенето и на устния. Естествено, искам да ви кажа, че се чувствам супер удовлетворена от себе си. Сега е време да се черпя и да празнувам и мога да кажа, че аз вече официално почти запразних. И просто съм супер щастлива днес, когато дойдоха ни съобщават резултатите. Беше супер странно, защото класната влезе в стаята и каза, първо, добри новини. И нещо има гледаме и тя каза, няма скъсане. При което ние всички почваме кръстим да викаме, защото взели сме го. Важното е, че сме го взели, а моята цел беше да го взема. Дори с B2 исках просто да го взема. И почва да съобщава резултатите, стигна до моето име и каза Стела C1 на всички компоненти. И аз бях като камък ми падна от сърцето. Наистина камък ми падна от душата. Супер щастлива съм и сега отивам да се възнаградя. Сега заслужена почивка и просто се радвам на живота.